гости, скъпи съученици, приятели! Добре дошли в основно училище Любен Каравелов, град Пазарджик. Днешният час е посветен на нашата прекрасна родина. Която може да бъде внедрена както в урока, така и в формите за обща подкрепа за само в нещото, нищо друго, защото има други неща. Има ли отлично? Изкарайте го, да не сте объркали? Затворете. Тук бяха само жени, мъжете не смееха да излизат. Бедната челопеченка действително бързаше да стигне по-скоро до манастира. Нека носим и още срама по челото, синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор, да висне като облак в наши кръгозор. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гради и в нас чувства силни, големи плоди. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя треват. Пристъпи ужасни, 12-ти път. Гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят. Браво! Разпанете. Част от знамето, което е участвало в битки, има следи от куршуми. И какво се чете на него? Или смърт. Или смърт. Кога умира? 1921 година. Без грешка. Какво ще напише петстишие? Дали за географски обект, дали ще пише за литературен образ, герой от произведение. Имате пълната свобода да решите. Накрая ще прочетем няколко петстишия с спортно училище и от основно училище Любен Каравелов. Вие бяхте прекрасни, много знаещи млади хора, на които всъщност искам да пожелая да бъдат наистина добри и достойни хора, защитници на нашата родина и много да четете и достойно да се представите на национално външно оценяване. Всички колеги. Това, което видяхме днес, мисля, че ни зареди всички. Почувствахме се наистина горди, че сме тук сред вас, горди, че сме българи. И аз... България е моята родина. България, дошла от древността, красива, приказна градина.